Лъче Зарян в София. Този надпис на този паметник от българския народ. Ние петимата сме част от този български народ и ви уверявам, че те не говорят от наше име. Тоест много е претенциозно от целия български народ. Така че при всички положения трябва да се преосмисли. И пак казвам, бъдещите поколения, ако виждат централната градска част, най-високото нещо оръжие, това за мен е сбъркана политика. Това за мен е сбъркано нещо в разбирането и в мозъците ни. Мисля, че е недопустимо. Валя? Искам да взема повод от думите на господин Ангеличин и да кажа, че освен това, паметниците са нещо, по което обществото трябва да има консенсус. Само, че хората, които са взели властта без консенсус в тая държава, изобщо си нямат представа какво значи консенсус. Едно понятие също от сферата на демокрацията, от която те нищо не разбират. Паметника е нещо, по което има национално обединение, че това е историческо място, личност или събитие, за което народа се обединява, че то е такова. И когато няма такова обединение, въобще не можем да го наричаме паметник. Това ще бъдат моите последни думи. Затова искам да кажа, че господин Малинов говори от името на една партия, която замръзна някъде там на нивото, в което вината се поема с мезе. И ако трябва да бъдем честни, той въобще няма право да говори по националните медии, поради тая причина, защото те там останаха на вината и на мезето. И искам да кажа, че откакто се занимавам с тази гражданска инициатива, малко по-малко се срамувам от това къде живея. И по този повод ще кажа имената на няколко хора, които са свързани с тази инициатива и с инициативния комитет, защото много им благодаря. Това са Петър Величков, не е член на никаква партия. Стоян Дерменджиев също не е член на партия. Валери Велев, Алдин Алдинов, аз, Иво Инджев, това сме 6 човека. И изключително много благодаря на Марта Георгиева, която помогна за нашето събитие. Алдин Алдинов е от Германия, българи в Германия. Да, Стоян Дерменджиев също. Той в момента звъня на телефона, но нямаме време да го включим. Марта Георгиева, която изключително много ни помогна за организиране на събитието на 9 ноември. Единственото събитие в цяла София, посветено на падането на Берлинската стена, което направихме с няколко телефона и с подкрепата на ДСБ Средец, които по-късно се включиха в това нещо. Много и благодаря. И аз започнах да вярвам някакси в гражданското общество. Наистина по-малко се срамувам, че съм българка. Казвам го сериозно. Митко, накратко? Накратко, тук в тази дискусия стана дума за понятието признателност. И аз искам да обърна внимание всъщност кои са тези, които са признателни на Червената армия, че ги докара на власт. Това са точно хора като господин Малинов, който беше огласен сътрудник на Държавна сигурност. Това са точно комунистите и техните наследници, които ако не беше дошла Червената армия, не виждам как са щели да вземат властта. Тома? След като така господин Малинов потвърди думите ми и изрецитира същия репертуар, който правят всичките негови колеги, ясно разграничавайки се от европейската политика, ще се спра на една фраза на професор Пламен Цветков, когато той нарече паметника позор. Да, той наистина е позор, защото ние сме единствената европейска и не само европейска страна, която няма паметник на собствената си армия. Имахме такъв паметник, да ви припомня, допреди 1944 година. Паметника на първа Софийска дивизия, който комунистите разрушиха, за да сложат това странно нещо на Сретен Декато. И сме единствената страна, която продължава да няма такъв паметник, но пък има паметник на окупационната си армия. Това е показателно за един робски дух. Само роба може да бъде благодарен на този, който му размахва пиш на главата. И паметник като монумент, сравнете размерите. Значи това е малко по-висок от Софийския университет. Паметника на Васил Левски е висок около 13 метра, паметника на Светската армия над 33 метра. Разбирате ли, става въпрос за една подмяна на ценности, с която хората свикват. Започва да не им прави впечатление как те са роби. И това става благодарение именно на тези креатури, които до ден днешен искат да могат отново да размахват този бич. Това го потвърди самия господин Малинов, като започна да се гордее с едни дати, които цялата демократична общност отдавна осъди. И да поздравява парламентарната си група, че не е гласувала за приемането на Пражката декларация за
Европейската съда. И накрая думата имаме за Рита Гутева. Монументът е в територията, която тя управлява с общественото доверие на софиянци. В заключение искам да кажа, че аз ще бъда като човек щастлива, ако всички софиянци подкрепят тази идея. Дори съм склонна да предложа местен референдум, въпреки че в момент на криза едва ли е най-подходящо време да се организират референдуми. Но за мен мястото на този паметник не е там. Благодаря ви, че бяхме мои гости. Страхувам се, че не можем да изчерпим разговора в един час. Но разговорът продължава. Инициативата, която вие сте почнали на 20 септември, вероятно ще има една финална права. И там сигурно ще изкочат други поводи да се срещаме и да разговаряме. Бъдете добре дошли.